И здравейте хора, аз съм PvP Gamer и днес ще играм с Звездър БГ. Може да ме учиш, не можеш. Ще си взема да си направя меч. Не може да ме хванеш много. Да, ти си слагаш... благодаря. Сега мога ти ми на паркур. Няма да играм на паркура. Добре, ти го бъгнай без. Не съм, там има още паркур. Там си има стъпала дори. Към онова. Давай бе, много добър. Какво? Добре, разбием. Уй, не ми се прави. Чай, ма ти да разкажеш Джак паркур, бе. Чай, сега ще ти сменим ника. Чакай малко. Един момент, хора. Един момент да му сменя ника на тоя идиот, който не се сети да смени ника. Така. Ръш. И да го хора, Звездър не бие уникално. Ти къде си? Имам пушко. Ти ме удръж с критикал. Не честно. Пушко. Много добро е, ти ми удари само един път, ти сега ще умреш. Бягай. Не бягай, бе, бебешор. Аз съм шипнал, бе. Бягай. Качвай се за паркура. Ти не мога да го минеш, па ще скачиш. В единствения момент, на колко си? Разбирам на къде било работата, бе. Айде, бусти, бе, Нема те бусти, ти сега си на друг път. Мил с половината кръв си. Да, ма на мен ми махна половин бутче, а ти не си ядеш храната. Благодаря. Той няма защо да се вкарам в планината. Лагна, хей. Не ми лагва на мен. Деве стига лагва сървъре. На 3,5 съм. На колко си? На 3,5? Окей. На 1,5. На половинка си. Да. Уби геймър, аз съм готин. Спираш ли крипър или още се играе? Ще играм още до 10 минути. Отивам си вкъща от бедро. И аз искам така. Да я намери. Аз я намерих още от началото. Не, аз съм от бедро, ти ще си най-дупка и там по вълната и стоят. Не. Защо? Не става. И аз съм си там. Какво си намери? Какво стана? Намери си меч. Читнат меч. Читнат я паркур. На Звездър БГ. Така, меч е оставен. Как да прави на чит този паркур? Как да го направя? Кажи ми, айде ти го направи на чит. От дърт, айде ти копай дърт. Изкопай ми дърт, аз ще го направя. Ето го отново PvP Gamer, който е Алекс. И е бебка. Кибабка. Махай се, бе. Ти си малката ми кибабка. Благодаря, сега мога да се фидвам. Точно ти е за меча. Не. Марш. Марш, бе.
ми сяжи дрехите, бе, Матия. Отивай по кучката къща. Да, там стой. Аз ще поредна. Дай му, бе. Гледай, бе. Yes. Това е било за мен. Не ми... Аз да го откачвам и без това. Чупа честа! Чури, ще те бавно отвърля. Как? Да го махна. Кики, остави меча. Чури ме, пипи геймер. Махай се, бе, махай се, бе. Лайно. Лайното. Хубаво. Окей. Дай му. Лайно. Махай се, Лайно. Ти видиш ти? Паднах в кладенеца. И тук има един чочо. Колко време ти игри? 6 минути. Ако искаш да прекрипа, защото много се рендерва. Не. Ела да убием един голд такъв. Добре. Бързо, трябва да го убием този. Бро, те се сбиха. Аз съм с меча, бе. Уби го. Дай му, бе. Идвам! Бро, дай. Къде прави? Те се сбиха. Айде на кебабче. Бегай на кебабка, Кебабка! Сет! Да. Искам чест, приятел. Има тук скерете! Искам чест, приятел, бутушките за теб, панталона и това. Къде ти беше? Панталона, аз го взех, ама умрех. Мечо, къде е? What? Да! Тук има скелет! Изфърми ме скелет! Сега си обува моите работи. И да, кога съм малко боген. Ела ти ги дам. Айде, дай ми ги. Айде, взимай го. Меча ми го дай. Но той е за мен, той е мечо, аз си го читам. Къде е скелет, за който говориш? Нали каза, че тук скелет да не се излага? Скелет ме уби! Виж в чат. Пипи геймър скелет. Дали тук има дискове? На половинка. Та малко си ме пипна. Ако баба Яга те пипи. Или ако скелет те пипи. Даде ми слойното! Ето, би. Даде ми магия и аз умрах. Че убия, бе! Стига ми спомних тебе! Махай се. Колко време ти е припил? Ай! Благодаря. Уби козата. Добре, че уби козата. Ай! Ами на мен ми даваха пойзън. На половинка че остане. Тя те мрази, бе! Виж? Магиосик! На половинка съм! Гашка! Ще ги взема споко, паека вече мрази. Паека ще убие вещичката, паека убива вещичката. Тебе стига, бе, бибе, зомбайо! Дай, ама поне имам си дърит вече. Не можеш да си дърит. Това е хубаво ли? Или лошо е? Лошо. Среди ме! Лай, ти си взе лайтамите без бутушки. Слагай си. си, бе! Къде умре? На планината някъде. Виждам. После се стоглил с баба Яга и беше пребита. Ай! Пусна ми полшенка. За instant health, бе. Дай съм health. Пи полшена! Yes! Хилнаха ме. Дай си броната, дай си ми всичко. Къде ми меча? Баба Яга! Паечко! Ендерман в къщата! С скапано зарядно, бе!
часа? Колко 10-5 секунди, спирай клипа. И да, хора, това беше от клипа. Бай-бай. Бай-бай.